Е, това са ми любимите адреси. Това е двор такъв закътан. Тук се влиза много тегаво. Още в двора от улицата влизаш назаден. Не. Са тоя пич. Ще опита да влезе между мен и тоя бус, ама няма как да стане. Само да не ми счупи огледалото. Всички такива китайски магазини, тия са турци тук, сега къде им разтоварвам някакви мебели, най-вероятно са от Китай мебелите. Баси. Ай.